играем на Verify, я мой приятель. То есть внимание. Окей, давай. Стой, чотири карти. Давай. Давай! Лайки, игнорируйте. Игнорируйте хора. Просто из-под voice чата. Да, използват voice. Чат? Използва voice, защото има. Да. Окей. Имам скери банан. Окей. Имам скери бат и скери банан. Ще похарча за скери банан на Робъкс. Къв да бъде хора? Започваме. Да. Окей, събуждаме се. Събуждаме се. Окей. Събудихме се. Ехо. Чакай. Окей. Окей, хора. О май гад. Не. Той да бъде. Сега трябва да акаме. Да, ще те е ротен. Ето аз се намирам. Аз акаме. Ей! Защо ме гледаш? Този такъв мини, бе. Окей, това Тихо е. Hello, I'm Verify. Birdie, your personal helper friend. Ask me anything. Може I да know питаме everything. всичко. If you have any questions, I will answer them. Да, няма да знам. Окей, what you eat it to me? О, Verify, що лицето ти е така, вече? Verify. Кажи му за малко. Трудно е такова нещо. Verify. You're okay? Окей. Окей, пак. But now you're crying. Тихо, бе. Окей. Okay, bye. Окей, Verify. Okay, Verify, bye. Окей. No. Пойдем. Verify has come. Малко. Ние викаме Verify. Go to the man. Еди Verify ще го изгледи. Не искам Verify да го Окей, трябва да отидем в кота. Verify. Кажа се обича да хора и вика такова донат. Хората малко с. Не! Ти да ме следвай, че ви си да я пресура. Какво е? Verify ме следва. Не мога да лъжа това без също. Verify, stop. Нали Look се at it. нали се докрети? Аре, Зарко, бе! Да би вземе си. Хора, не знам дали ще стигнем до третия ден, но на третия ден такова нещо идва, казва. И на третия ден идва нещо, не знам. Окей, нека не я клатам. Трябва в магазина да... Доналд, ти просто вземи един Доналд, ти не си прийде. Да, взех.
А трябва да го платя. Окей, хора, гледайте, Hello, I'm Verity, your personal opera friend. Ask me anything. I know everything. If you have any questions, I will answer them. Искам да веря. Ради, не речи Окей, Терафай, идвай да се прибира. Ако трябва такъв ужасен. Този Терафай Ама ако Вера Ваня къде времето. Да. Да, ще те рекордваме Вера Ваня. Вера Ваня, откъде знаеш да го рекордваме? Как да стоп рекординг ли? What? No. But I'm a YouTuber. Has to. Няма бе Вера Ваня. Просто Вера Ваня, мукве. Ние да Мъкни Терафай. Нека питаме така да винаги. Кликнал. Как да направим? Окей, Терафай. Ама вие вече бяхте в... Гледай. Аре, Бразил. Не за Бразил. Трябва да вземем и сега Терафай. Гледай как го Ей, така и седнах на пеката и той ми Аз ще се надумам. Всички сме взели това, не ми трябва да се просто ще го работи. О, ето Вера Ваня. Терафай, I'm recording you. Майки ми трябва да правим това. Хора някой знае. Някой знае ли това? Леле, ма ще правим хората. Какво да направим? Или съм Аз съм върху него. Или защото го гличвахме, не ни дава да вземеме. Аз съм върху него. Да. Окей. О май гад. Просявам до него. Това малко Обича Бразилия. Благодаря, че обичаш Роналдо. Роналдо не е Бразилия. Ама преди 10. Хора, видяхте ли за това не? Ей, хора, за това не разбирам футбол. Ради вече можем да рекордваме по 13. Да. Айде да се Каза, че Роналдо е бил в Бразилия. не така. Не. Точно в Италия.
Америка, бе, дай. Как? Най-сетне продължаваме работа. Имаме още 4 минути рекорд. Не беше ли? Айде в първо. Ама аз ще прави да взема Verify. Окей, айде да оставим. Маркет. Отново. Голто си. Просто. Къде е нещо става за планетите? Его, ладно. Тай. Аре, лягаме си да спим за винаги. Ради, аз ще ти кажа, когато трябва да спряме да рекордваме. You can hear me? О, Не или да? Кое избираш ти? по принцип, да, но какво да отговориме? Ако отговориме, на какво ще стане? Но, мисля, че ще. Окей, значи... Окей, good, окей. Да, Той отръсни. да, но няма. Защото мисля, че ще ни убие. Да, кутин, как не сме гъща. Do you two see something? О, No. не. Не. Мой да ни е къмскър. Я натисни на какво ще стане. Да, Не, да не. пробваме ли? Не. Окей, ти го пробвай. И аз. Ох, окей, направихме правилно. You remember this? Да. Yes. О! Ами този джъмпскър. Не. 14 минути можем ли? Не, 13 или 4. Ух. Окей, телефон ни уби. Хора, мисля, че трябва да приключваме сега. Имаме още 20 секунди. Окей, кой си? Аре, као, трябва да приключваме. Но goodbye, хора. Окей. Чао, W хора. сте. Ще направим втора част. Може би да.